Това е така, че закона Рико, той е за такова престъпност, организирана престъпна организация, така нататък, но тя е само оперира в Америка. А то няма как да е фискално говорено. А това с магически кой от много години. Така че това нещо не ми се стигна много. Марти, може ли да ми дръпне стола? Дай ми този стол зад мене. И тук отгоре, пък хващаш, за да отвориш. Не бе, зад мене ми го сложи. О, не ти трябва да Зад мен! Мариане. Не бе! Шкафите. Зад мене! Смисъл от догоре са. Зад мен нали е? До тавана. Ама ще са по-големи от тези. Да ти сложи ли всичките? Ами ето виж как изглеждат. Да ти ги сложи ли вътре? Махни си! Тук може би ти малко. Дръжка по-не. Първо, че е по-грозно, второ, че трябва да чистиш. Той другото трябва да чистиш. Не е като това. Не искам това, мора. Сирагам пръстите си ги режа. А тук мога ли да